приятели, аз съм Джимбам и днес ще ви покажа как да си кракнете Bandicam. И нали, първо трябва да си свалите безплатния Bandicam от сайта. Ето по сайта. Ще го сложа в описанието. Така, сваляте си я и отивате на линка, който ще го има също в описанието. Чакайте. Така. И то ви праща тук. И така, ето вече съм в сайта. Така. И нали, ето, това е линка. Ще го сложа в описанието със сигурност, нали. И ако искате, ако имате мега, нали, ако сте си го свалили, го свалете от тук, но аз не мисля, че трябва да си го свалям и го свалям от браузъра. Така, аз го имам свалено и ви пуска един архив. Ви се сваля. Айде, ще го сваля пак. Така. Да изчакаме да се свали. Така. Ето го. Един архив. И нали, резархивирате го. Махай се. Така. Така. Само, че аз няма да го резархивирам, защото нали, резархивирате го. И идвам, нали, и ви идва е това. Натискате кейгена и тук пишете, нали, той иска да напишете имейл. Нали? А пък вие, и вие тук можете да напишете каквото си искате. Ето, така. И klomba@gmail.com и натискате Register Application и ви се регистрира. В смисъл, и вече можете да снимате с Bandicam. Аз няма да го направя, защото сега снимам с нея, нали? Но ето, вижте с какъв имейл съм се регистрирал. И да. Това е от този клип. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, коментирайте и дайте един лайк, за да продължавам в тези клипове. И да, до скоро!